47 кг дребни монети събраха ученици и учители от училище Свети Климент Охридски в Зверино, които се включиха в акция Жълти стотинки. Събраните средства са за детски отделения в болници в страната. За събирането на средствата ще ни разкаже повече сега Петя Илиева, ръководител на клуб Български младежки Червен кръст и приятели на Искърското дефиле в училището в Зверино. Добро утро, казваме. Добро утро. Добро утро. 47 кг. Много ли са, малко ли са? Ами, 47 кг. Всяка събрана жълта монета е ценна, за която е дарена за дечицата. Защото няма значение 47, дали са 4, дали са 7 кг. Важно е, че децата по този начин се учат да се възпитават в човечност, милосърдие и състрадание още от ранна детска възраст и така се учат да помагат и да развиват доброто у себе си. В тази кампания Деца помагат на деца, но вие за коя поредна година се включвате в инициативата? Да, това го правиме за трета поредна година. За първи път се включихме през 2019 година. Тогава събрахме около 30 кг. Следващата година беше около 45 кг. И сега вече сме 47 кг жълти стотинки. Къде ги събирате? Ами, по принцип, събираме в училище, в всички магазини, в селата на Искърското дефиле сме оставили буркани, на които сме написали жълти стотинки. Хората, ходейки да пазаруват, оставят своите дребни монети, а учениците събират в къщи съзнанието на своите родители през цялата учебна година и съответно на 1 юни и на 6 декември ги донесат в училище и по този начин ние ги предаваме на фондация Жълти стотинки. И така се включваме като подпомагаме да се закупи някаква апаратура за детските отделения в столицата, която ще бъде на жълтите стотинки. Тази година парите ще бъдат дарени на град Шумен. Такъв въпрос. Приемате ли пратки? Защото съм убеден, че всеки от нашите зрители или има малък или голям буркан с много подобни жълти монети. Приемате ли такъв тип пратки? Ами, разбира се, как не. Може ли такъв ценен дар да не се приеме? Всяка стотинка е ценна за здравето на всяко дете, защото точно това е целта на инициативата, да се възпитават децата в добротворчество и да знаят, че чрез дребните монети от 1, 2 и 5 стотинки те подпомагат здравето на другите дечица, на своите приятелчета. Как се избира на коя болница да се помогне? Ами, не знам точно как стават тези неща, но всяка година фондацията Жълти стотинки определя един град за столица на жълтите стотинки и точно на този град се превеждат събраните пари за закупуване на апаратура за детските отделения или за неонтални линейки. Също така искам да ви попитам, колко е 1 кг такива монети, от тези жълти монети, и колко средства са събрани до момента? Ами, честно да ви кажа, кой ще за цел и преподим като стойност и различно е, защото монетите могат да бъдат от 1, от 2 и от 5 стотинки, а те тежат различно и съответно и стойността е различна. А кой ще ги брои? Имате ли такъв етап? Децата да се учат да броят жълти стотинки? Ами, за сега не сме го правили, за сега само ги събираме и предаваме. Защо не да помогнем и с тази кауза, да? Съгласни сме. А всъщност само доброволци от Младежкия Червен кръст ли се включват или може всички да се включат? Абсолютно всички ученици от цялото училище, плюс педагогическия колектив, хората от съседните населени места търсят ни, предават стотинки. Съответно, ние се свързваме с фондацията и ги предаваме на тях в определените дни, както казах. На 1 юни всяка година и на 6 декември по традиция се предават жълтите монети. Децата, как са настроени те? Има ли съревнования между тях? Кой ще предаде повече стотинки? Кой ще събере повече стотинки? Абсолютно, да. Много им е интересно. Дори сами обикалят своите другарчета от съседните класове и питат ти, носиш ли жълти монети? Хайде да ги предадем. И така, да.
обичат да го правят това нещо. Дори когато ме срещат по коридора, ми дават по няколко в шебичка да ги събираме на определените места. В какви други кампании се включвате? Еми, включваме се още в други благотворителни кампании. Тази година в Деня без тютюнев дим, който го отбелязахме на 18 октомври, направихме кутии за събиране на средства за отказване от цигарите поне за един ден. Призовахме всички хора, които пушат, да откажат цигарите поне за един ден и спестените средства да ги поставят в кутиите, като тези средства ще ги дарим на детското отделение в град Мездра и кутиите ще бъдат отворени на 22 декември, за да видим какви средства са събрани. Пак да ви попитам за децата. За тях игра ли е и дали те наистина разбират мисията, която извършват? Колко е важна тя? Ами разбират. Разбират. Ние не го правиме за първи път. От няколко години са нашите такива доброволчески мисии в училище. Те вече са свикнали. Когато пък подпомогнем на някои от нашите деца в училище и го видиме после щастливо, и те осъзнават какво правят по този начин. И са щастливи. Буркани такива подобни с жълти монети в къщи и се чудят какво да ги правят, къде да ги изпратят. Можем ли да кажем адрес, място, на което да ги изпратят? Ами да, разбира се, може да ги изпратят на Средно училище Свети Климент Охридски, село Зверино, община Мездра. Получател може да бъде Петя Илиева. Благодарим ви много за този разговор и желаем успех. Петя Илиева, председател на Българския младежки червен кръст, за кампанията, в която деца даряват жълти стотинки за детски отделения в болници. Доста наистина поучително, така поощряващо наистина основни ценности пред децата, така че адмирираме тази кампания. Чухте и адреса, Средно училище Климент Охридски в село Зверино. Могат да изпращат хората. Община Мездра, точно така. Община Мездра, да, могат да изпращат хората.